Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили Ник Дашев и Янислав. Са изпратили въпроси, които са много пряко свързани с представянето на Серхио Перес през тази година във Формула 1, като естествено същината на въпросите ще позволят ли от една страна от Red Bull на Чеко да се бори за световната титла, от друга страна, ако това все пак се случи и той успее, дали ще възникнат някакви сериозни проблеми вътре в отбора, дали въпреки договора си Макс няма да поеме в посока на Мерцедес, по какъв начин в крайна сметка действително могат да се развият отношенията и събитията вътре в самия отбор на Red Bull. Трудно е, разбира се, всичко да се прогнозира и с така прецизност да бъде казано какво ще се случи и как ще се случи. В Red Bull за сега се опитват наистина да дават поне една публична представа за това, че шанса и възможностите за двамата им състезатели ще бъде еднакъв. Още повече, че Серхио Перес наистина показва изключително добра адаптация или много по-добра адаптация към новата кола, новите правила, конструирана по новите правила, отколкото това се случваше в предишния сезон. И отколкото успяваха да се адаптират към колите на Red Bull в предходните сезони и Пиер Гасли и така Сайнца, кощете, всички, които работеха в исторически план с Макс. Значи, спомняте си как Red Bull беше с много повдигната задна част, с една силно фиксирана носова част на колата, която Макс насочваше перфектно и точно тази конструкция пасваше много добре на неговия стил на каране. Сега вече с хоризонталното шаси, за да се образува ефекта на прилепяне от тръбите на Вентури, нещата изглеждат по различен начин. Чеко се чувства много по-комфортно с подобен автомобил. Тогава, когато колата не дозавива добре, Макс изпитва трудности, не може да вземе максимума от колата. При Перес балансът е малко по-добър. Така че това е в някаква степен обяснение и на много силното му представяне. Той е в наистина прекрасна форма и вече чисто психологически усеща, че сега би могъл да бъде неговия шанс. Защото още примерно една-две повреди, не се знае нищо до края на сезона. Един инцидент, не дай Боже, или каквото и да било, може той наистина да се окаже в ролята на пилота, който се бори за титлата. Спомнете си какво стана с Еди Ирвайн през 99-та година в Ферари. Така че има този момент от една страна. От друга страна, Red Bull се пази и не иска да бъде обвиняван, да бъде критикуван като отбор, който видите ли насочва цялото си внимание само към Макс. Но от трета страна има вътрешното напрежение, което вече съществува в отбора, защото след Испания, мисля, още беше, Йос Верстапен, бащата на Макс, написа на техния официален сайт, че критикува отбора, или след Монако, по-скоро след Монако беше, че критикува отбора, че не правят достатъчно за това да дадат всички възможности на Макс, защото той е то, който ще се бори за титлата. Тоест там вече възниква едно напрежение, което би трябвало по някакъв начин доктор Марко и Кристиан Хорнер да тушират и да направят така, че в отбора да не се изостри атмосферата, което вече да пречи на резултатите в следващите състезания. За сега поне си мисля, че е много рано за да прехвърчат кой знае какви сериозни искри между двамата. Отбора, когато се раздели вътре самия тим в подкрепата си за двамата пилоти, тогава също става много неприятно, защото самите механици, които работят за единия и за другия, започват да се гледат с недобри очи. Това е много фин момент, който ръководството на тима трябва да разгледа. Дали Red Bull ще му позволят на Чеко, поне за сега не изглежда, че го спират. Те, примерно, в Монте Карло нямаше как да им разменят позициите, дали, защото Сайнц беше между тях. Не мисля че биха го направили, защото пак се връщам, нали, на голямата картина. Да, окей, те знаят, че с Макс е един вид по-сигурно, че той вече натрупвайки опита в битката с Хамилтън и преди това знае как да побеждава, как да
да балансира, как да не се поддава толкова на напрежението. За Перес не е много ясно как ще реагира вече в същинския конфликт, нали, в голямата битка за титулата, дали нервите му ще издържат. И честно казано си мисля, че по-скоро в някакъв етап от първенството те отново ще дадат по-добър шанс на Макс. Това едва ли е фиксирано черно на бяло в контракта му, но според мен винаги има едни такива оговорки, едни такива, как да кажа, дори неписани взаимоотношения при самото създаване на колата, ако щете. Сега обаче пак ви се връщам на началото на отговора. С конструирането на новата кола, по новите правила, реално шанса на Серхио става много по-голям. И ако той действително играе картите си разумно и успее да се възползва от всички опции, които се отворят пред него, както стана в Монте Карло, тогава в един момент наистина вече няма да бъде лесно и няма да бъде дори възможно за Red Bull да не му даде шанс. Така че това е ключова година за Чеко. Те подписаха не случайно и с него за 2 години, защото пък това дава едно допълнително спокойствие и в него, и в неговия екип, в крайна сметка, и той има едни добри спонсори, добър гръб за себе си, че позицията му е сигурна, че нещата ще се получават и той ще има възможност да се бори за успех. Много важно за него ще бъде да успее в 1, 2 или 3 квалификационни представения да победи Макс. Ако това се случи, вече нещата стават наистина много удобни в негова полза, защото Макс беше наистина с 0,2, до половин секунда по-бързо във всички квалификации, при абсолютно чисто преминаване, разбира се, без някакви инциденти, от него и от предходните си съотборници. И сега нещата не изглеждат така. Само си спомнете в Джеда как успя Серхио да вземе пола. Ако успее да направи подобни представения в ключовата фаза от шампионата, лятото, което ще бъде много, много интересно. Но наистина, мисля си, че по-скоро Red Bull ще подкрепят Макс, но това не значи, че Серхио няма своя шанс. И той би могъл да го използва и да спечели шампионата, дори въпреки подкрепата. Сега, негатива при него е, че той не е част от школата на Red Bull, докато Марко винаги ще настоява за тяхното отроче, нали, за този как, който едва ли не те се създали, както беше с Фетел и Уебър на времето. Но нека да видим. Наистина, ситуацията е интересна и според мен Перес се намира в перфектна кондиция и в наистина една много удобна за него позиция да атакува. Просто трябва да бъде много, много внимателен, много, много умен във всичките си действия. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.